Знаете ли, че един часовник може да струва повече от къща? Това е свят, в който измерването на времето надхвърля първоначалната си цел и навлиза в царството на изключителната изработка, редките материали и историческото значение. Днес ще се потопим в сърцето на ексклузивното часовникарство, където сложните механизми и бляскавите скъпоценни камъни се сливат, за да създадат предмети с несравнима красота. Присъединете се към мен на пътешествие, за да разкрием историите за 10 най-скъпи часовници на всички времена, всеки от които е свидетелство за човешкия гений и очарованието на изключителното. От ателиетата на известни часовникари до китките на кралски особи и култови личности, пригответе се да бъдете омагьосани от изкуството и наследството, които превръщат тези часовници от обикновени аксесуари в безценни съкровища. Пътуването ни започва през 1943 г. в свят, белязан от война. И все пак от известната къща Патек Филип се появява часовник, който надхвърля тревогите. Реф 527, оценен на $5,7 милиона. Изработен от 18-каратово жълто злато, неговата ненатрапчива елегантност крие изключително сложна душа. Неговият вечен календар следи времето с непоклатима прецизност, без да е необходима каквато и да е корекция за високосни години преди 2100 години. Вдъхновен от модели, носени от кралски особи, Реф 527 нашепва истории за разкош и вечна елегантност. Пригответе се да бъдете заслепени, докато навлизаме в царство, където часовникарското майсторство се среща с изяществото на бижутерията. Часовникът Billionaire на Jacob & Co. е бляскаво доказателство за екстравагантност, съставен от 260 карата диаманти, шлифовани в изумрудена форма, обрамчени в бяло злато на стойност $7 милиона. На китката на Флойд Мейуедър, часовникът Billionaire отразява динамиката и дързостта на своя собственик. Под блясъка се крие механично сърце, свидетелство за майсторството на часовникарите от Jacob & Co. Следващата ни спирка ни отвежда в света на винтидж часовниците, където историята и часовникарското изкуство се преплитат. Rolex Daytona на Пол Нюман, някога честа гледка на китката на холивудската икона, се превръща в културен феномен. Продаден на търг през 2017 г. за рекордните $17,8 милиона, този Daytona със своя уникален циферблат и лична гравюра се превръща в най-скъпият Rolex, продаван някога. Неговото очарование се крие във връзката му с легендарния актьор, рядкостта му и отличното му състояние. Патек Филип Реф е 16,23 милиона $, пионерът на вечната прецизност. Този революционен часовник, роден през век за 1971 се отличава с това, че е първият ръчен часовник, който съчетава вечен календар и хронограф. Само 4 екземпляра от Реф Тепидосмансит са изработени от стомана, което го прави един от най-търсените часовници в света. Патек Филип Реф Исен Пенсеса на 17 е доказателство за безкомпромисното търсене на съвършенство, което дефинира ексклузивното часовникарство. Часовник, който е изместил границите на възможното и е поставил нов стандарт за поколения часовникари. Копър 21 каратов часовник, симфония от блясък, на стойност $25 милиона. Шопър 21 каратов часовник е бляскава експлозия от 874 диаманта, с общо тегло от зашеметяващите 21 карата. Това е часовник, който надхвърля традиционната изработка на бижута, симфония от светлина и цветове, която пленява погледа. Всеки диамант, грижливо подбран и експертно инкрустиран, създава калейдоскоп от блясък. Jaeger LeCoultre Joaillerie 101 маншет. Кралско наследство в миниатюра на стойност около $26 милиона. Подарък за кралица Елизабет II по случай нейния диамантен юбилей. Този изключителен часовник олицетворява съчетанието на часовникарско майсторство и изкуство. Joaillerie 101 маншет е известен с това, че приютява един от най-малките механични механизми, създавани някога. Повече от просто часовник, това е част от кралската история, деликатен, но мощен символ на времето и традицията. Breguet Grande Complication Marie Antoinette,
Часовник изгубен и намерен на стойност $30 милиона. Поръчан през 1782 г. за нещастната френска кралица, този часовник е обвит в мистерия и интриги. Чудо на своето време, часовникът Мария Антуанет е съдържал изумителен набор от усложнения и иновации. Неговото преоткриване през 2007 г. след векове на изчезване предизвиква шок в часовникарския свят. Patek Philippe Grandmaster Chime – симфония от усложнения. Часовник, чието разработване е отнело над 100 000 работни часа, което обяснява и цената му от $31 милиона. Patek Philippe Grandmaster Chime е симфония от часовникарска комплексност. Той има 20 усложнения, включително Grande Sonnerie, минутен репетитор, вечен календар и втора часова зона. Неговият корпус с двоен циферблат, изработен от стоматово злато, може да се обръща, за да показва или часа, или механизма на звънене. Graf Diamonds The Fascination – разкрита диамантена мечта на стойност $40 милиона. Украсен с 152 2,96 карата безупречни бели диаманти, този изключителен часовник е бляскаво доказателство за майсторството на Граф. Централно място в този шедьовър заема подвижен диамант с крушовидна форма от 38,12 карата, който може да се носи като пръстен или като централна част на часовника. Graf Diamonds The Fascination е много повече от просто часовник. Той е произведение на изкуството, свидетелство за вечната привлекателност на диамантите. Graf Diamonds Hallucination – върхът на безценното $55 милиона. С астрономическа цена от $55 милиона, Hallucination е симфония от редки и изключителни цветни диаманти. Розови, сини, жълти, оранжеви и зелени диаманти, обединени в хармонична експлозия от блясък. Graf Diamonds Hallucination е олицетворение на лукса, носимо произведение на изкуството. От сложните механизми на Patek Philippe до ослепителния блясък на Graf Diamonds, ние пътувахме през свят, в който измерването на времето се е превърнало в вселена от изкуство, история и несравнима ексклузивност. Тези изключителни часовници ни напомнят, че луксът означава да ценим по-фините неща в живота, върха на човешката креативност и вечната елегантност. Кой часовник ви впечатли най-много? Споделете с нас в коментарите долу. И не забравяйте да се абонирате за Luxury Decrypted за още пътешествия в света на изключителната изработка. Луксът е изкуство, история и ексклузивност. Кой часовник ви впечатли най-много? Абонирайте се, за да разкриете още тайни от света на лукса.